Здравейте! Благодаря, Веси. Много полезна и интересно поднесена информация. А моята тема днес е как да стартираме бизнеса си с доTERRA. Изграждането на собствен бизнес може да не е толкова лесно, особено ако нямате конкретен план в началото. Може би се чудите откъде да започнете, какво трябва да направите първо, как да намирате клиенти, как точно да намирате и хора, които да изградят вашия бизнес заедно с вас. Замислете се за какво винаги сте мечтали да направите, но никога не ви е достигал кураж. Много хора прекарват живота си, като обменят времето си за пари, но им липсва реализация и целеустременост. С доTERRA всеки може да избере да има време, енергия и финансова независимост, като изгради канал за допълнителни доходи. Ще ви разкажа за един човек, който принасял кофе с вода, за да преживее. Всеки ден той носил вода от най-близкия източник на няколко километра от селото си. А ако искал да изкара повече пари, той просто работил по-дълго, пренасяйки все повече и повече кофе. След много години той се изморил да го прави и тогава получил вдъхновение. Размислил, че ако използва свободното си време да изгради тръбопровод, в крайна сметка щял да се освободи от носенето на кофе. Затова се трудил усърдно няколко години, за да изгради тръбопровода и в деня, в който завъртял крана, всичко се променило. Той успешно създал неограничено водоснабдяване и подобрил начина на живот, както на селяните, така и своя, което пък от друга страна му осигурило изобилие от финансови приходи. Сега се замислете къде сте вие, на кой етап сте, къде искате да бъдете. Ако сте на етапа да пренасяте кофе и изграждате мечтите на другите, не искате ли да изградите свой собствен бизнес? Да имате истински допълнителен доход, да имате свободата да избирате собствен график и да изграждате своите мечти. Аз разбирам, че на някой от вас ви се струва трудно да започнете бизнеса с доTERRA и за това ще се спра на основните стъпки, върху които трябва да работим, за да изградим бизнеса си по правилния начин. На първо място започнете с опознаване на себе си. За да направите това, трябва да се вгледате внимателно в себе си. Запитайте се, кои са силните ви страни. Защо искате доTERRA да се превърне в бизнес за вас? Защо да изградите бизнес с доTERRA? Търсите ли по-добър начин да изкарвате прехраната си и да създадете балансиран живот? Изграждането на бизнес с доTERRA означава, че можете да работите от къщи, да имате гъвкав график, да създадете стабилно финансово бъдеще и да промените света. И всичко това едновременно. Каквито и да са финансовите ви цели, доTERRA има решение за вас. Замислете се какво бихте направили, ако печелите допълнително 300 евро на месец. А ако са 2000 евро на месец? Ако са 10 000? Ако са повече? Колкото повече влагате в бизнеса си, толкова по-голямо е възнаграждението. Замислете се по какъв начин гледате на живота, по какъв начин си взаимодействате с другите. Какво разтоптява сърцето ви? Кои са силните ви страни? Човек, който наистина познава себе си, блести с увереност. Важно е да се замислите и да определите вашите причини. Важно е да си имате причина да изградите бизнес с доTERRA. Може би искате гъвкав начин на живот, в който можете да правите печеливш бизнес. Или може би искате възможност да допринесете за семейния бюджет, за да посрещнете нуждите на вашето семейство. Или може би защото вашето защо е промяна на кариерата, която ви позволява да пътувате повече. Каквато и да е причината, важно е да не я забравяте и да я имате предвид, тъй като вашето защо може да ви помогне да постигнете успеха си. доTERRA разполага с всички необходими инструменти, за да започнете. Предимство е и това, че се работи в неформална работна обстановка. А с доTERRA можете да изберете да създавате допълнителен доход, докато работите и от дома си. Това означава, че можете да прекарвате време с семейството, с приятелите си, да бъдете свой собствен шеф и да изграждате своите собствени мечти.
Можете да водите разговор дори и на по чаша чай или чаша кафе, като това, разбира се, не означава, че няма правила на поведение, но всичко може да се случва и в една по-комфортна обстановка. Знам, че за вас е важно също така да знаете и колко време отнема изграждането на бизнеса. Страхотно предимство при изграждането на бизнеса с доTERRA е изборът на собствено темпо и собствен график. Независимо дали работите 5 или 35 часа седмично, можете да изпитате успех. Разбира се, колкото повече време инвестирате, толкова повече животи можете да промените, което води и до увеличаване на доходите. Но темпото зависи само и единствено от вас самите. Втората стъпка е да попълвате шаблона си и да пускате поръчката си по програмата за награди за лоялност LRP всеки месец. Това е изключително важно, за да получите пълните предимства от членството си в доTERRA. Не забравяйте да поръчвате нови продукти. Важно е и да ги използвате. Често пъти правим грешка да използваме едни и същи продукти, но това може да се отрази лошо на нашия бизнес. Вашите клиенти и хората от екипа ви ще дойдат при вас, когато имат въпроси, кой продукт да поръчат. И ако нямате отговора, те повече от вероятно ще се тръгнат объркани или по-малко мотивирани да изпълнят поръчката си, което, разбира се, не е във ваша полза. Поемете инициатива и използвайте всеки продукт, който доTERRA може да предложи. Това ще ви направи още по-добър уелнес консултант. Следващото правило е да проучите добре плана за възнаграждение. Щедрият план за възнаграждение на доTERRA е доказан инструмент за създаване на траен допълнителен доход и доказан начин да печелите пари по свой собствен график. Той предлага невероятни предимства, но не всеки план може да е подходящ за вас. Обучете се и се консултирайте с вашия аплайн относно техните препоръки за вас и вашите цели. Може да отнеме време, за да намерите най-подходящия за вас план, но след като го направите, ще видите колко невероятни са възможностите за получаване на доходи в доTERRA. Следващата стъпка към успеха е да се свържете с аплайна си и да направите план за действие. Във вашия бек-офис можете да видите кои са хората над вас и кои са вашите спонсори. Ако човек над вас по една или друга причина не е в състояние да ви помогне, потърсете нагоре по списъка. Когато започвате бизнеса си, винаги е добре да поддържате връзка с хората над вас. Нека ви помогнат да съставите план за действие. Какви ще бъдат вашите краткосрочни и дългосрочни цели? Колко записвания ще се стремите да получите всеки месец? Кога ще планирате да организирате самостоятелен клас? На кои събития ще присъствате в мрежата? Какви инструменти ще използвате, за да образовате себе си и другите? Това са само някои идеи, които можете да искате да обсъдите с хората над вас, защото вашия успех е и техен успех. И обратното. На следващо място важно е да споделяте продуктите с членовете на семейството си, с приятели и с познати. Сигурно си задавате въпроса колко лесно е да се изгради бизнес с доTERRA. Успехът е прост. Използвате маслата и продуктите, споделяте за тях и учите другите да правят същото. Започнете да споделяте веднага. Не се притеснявайте да споделяте любовта си към етеричните масла. Не пропускайте възможности, защото се страхувате, срамувате или се чувствате несигурни. Не забравяйте, че представяте невероятни продукти. В началото споделянето на бизнеса с други може да бъде малко плашещо, така че един чудесен начин да го направите е да тренирате с тези, с които се чувствате комфортно, като членове на семейството ви, близките ви, приятелите ви. Винаги носете мостри и бъдете достатъчно смели да ги предлагате и споделяте. Никога не знаете кога някой може да се нуждае от малко от вашето масло в стресиращ ден. Разбира се, съществува възможност да кажат не, но никога не забравяйте, че също така могат да кажат и да. Вярата в себе си и пълната вяра във възможността,
ще ви дадат ново ниво на решителност. Поглеждайки назад, ми се иска и аз да имах тази увереност в себе си още в самото начало. Но сега смело мога да ви кажа: вярвайте в себе си и в своята бизнес възможност. Това ще ви отведе далеч. Разширявайте контактите, създавайте дългосрочни взаимоотношения. Това е най-важният ви ресурс за достигане на успехи в doTERRA. Още при стартирането на нашия бизнес е необходимо да си поставим задача всеки ден да увеличаваме и разширяваме броя на контактите си, да се научим да създаваме дългосрочни отношения с хората. Петата стъпка е да се научите да търсите обратна връзка за вашия подход. Излезте от зоната си на комфорт и споделете с някого, когото не познавате, предоставете им продукт, който отговаря на техните нужди, както и образователен материал, от който могат да намерят съвети. Ето защо е толкова важно да се запознаете с всеки продукт и неговите предимства. И след като вече сте предоставили продукт на някого, не забравяйте да потърсите информация за развитието на нещата. Следваща стъпка е започването на диалог. Стратегически погледнато, 80% от продажбите се извършват при четвъртия или последващ контакт с клиента. Това означава, че трябва да сте бдителни и подкрепящи, като същевременно да не сте агресивни. За щастие doTERRA предлага обучения по продажби през цялата година, така че дръжте очите и ушите си отворени за подобни събития. Посещавайте корпоративни обучения. Тези видови събития са не само времето и мястото, където ще получите своето обучение по продажбите и мрежовите връзки, но също така ще научите за нови продукти и инструменти, създадени от фирмата, за да ви помогнат да успеете. Тези събития имат огромен екип зад гърба си, който ги планира, за да ни гарантира полезно образователно време. Някои събития се основават на ранг, докато други са отворени за всички уелнес консултанти. Така че не забравяйте да проверите тези, за които отговаряте на изискванията, и да започнете да планирате. Следете страниците на doTERRA Европа и doTERRA България във Facebook за нови събития, за редовни актуализации за бизнеса и за обучения. Образованието е ключово в doTERRA. Ако знаете как да използвате маслата си, ще можете да се грижите за здравето си и да бъдете успешен лидер. А за да станете успешен лидер в doTERRA и да печелите пари, е необходимо да спазвате някои правила. На първо място, да отделяте време и средства да се обучавате, което означава да използвате всяка отдадена възможност за обучение, семинар, събития, срещи на екипа, предоставени материали от doTERRA и да не се замисляте дали да присъствате, когато се обявяват такива. С doTERRA има безкрайни възможности да научите повече онлайн, лично или на събития. doTERRA разполага с библиотека от блогове "Направи си сам", проучвания, статии, ръководства, уебинари, събития, публикации в социалните медии и други. Добрите лидери четат и се развиват непрекъснато. Затова следваща стъпка е: направете обучения за екипа си. Не се притеснявайте. doTERRA предлага много материали, които да използвате във вашия клас, за да ви помогне. Предлагани инструменти като комплекти за класове, ръководства за успешен успех, уебинари и събития. Промяната на дребни неща в рутината ви може да ви помогне да се ангажирате повече и да ви даде увереност, че ще се справите. Животът е свързан с ученето и ако искаме да се възползваме максимално от него, той може да помогне за активното търсене на нови умения, които искаме да развием, или знания, които искаме да придобием. Следваща стъпка е да се научите да рекламирате в социалните медии. Социалните медии са начинът, по който се прави бизнес днес, и знаейки как да се ориентирате и рекламирате на много различни платформи, ще имате конкурентно предимство. Не губете комуникации с екипа и правете срещи. Говорете често и открито, за да не загубите доверието. Те трябва да почувстват, че сте партньори и че им вярвате. Само от нас зависи как ще комуникираме с екипа си. Отбелязвайте успехите на всеки един.
Отбелязвайте успехите и на хората извън екипа ви. Поздравявайте ги. Това е част от културата на доTERRA. Срещането с нови хора може да ви отвори очите за нови гледни точки и да ви помогне да придобиете нови знания и нови идеи. Често това, което ни пречи да опознаем нови хора, е страхът от преценка, а когато преодолеем или победим нещото, което ни плаши, не само изпитваме страхотно чувство за награда, но също така увеличаваме устойчивостта си и се чувстваме по-уверени в способностите си да се справим с всяко едно предизвикателство. Не можете да се провалите в бизнеса с доTERRA. В доTERRA кариерата зависи на 100% от самите нас. Изкачването по стълбицата се осъществява от безпристрастен компютър, който отчита единствено и само обема на продажбите. Лесно е да отложите да опитате нещо ново, защото се притеснявате, че няма да сте добри в това или че ще се провалите. Но опитайте. Имайте предвид, че всеки започва като начинаеш и е нормално в началото да не е толкова лесно. Важно е да се доверите на процеса, да отделите време и да вярвате, че в крайна сметка ще стигнете до успех. Защо да не опитате? Защо да не започнете още днес? Предизвикайте се да излезете извън зоната си на комфорт. И накрая запазих най-доброто за последно. Не можете да се провалите в това. Не можете да се провалите с доTERRA. Въпреки че може да пропуснете някои възможности, вие няма защо да се провалите. Няма да се провалите, защото имаме невероятните продукти на доTERRA. След като сте опитали тези масла, вие вече сте влюбени. Чувствате се така, сякаш може да постигнете всичко. Не се страхувайте да излезете от зоната си на комфорт и да опитате. Ще се изненадате колко по-осведомени сте, отколкото си признавате. Можете да направите това. Аз вярвам. Вярвайте и вие. В следващата тема ще чуете за 5 стъпки на успеха. Лея научава за етеричните масла за първи път преди 4 години и след като усеща и вижда каква промяна имат в нейното семейство, решава да ги споделя с колкото може повече хора. Днес доTERRA е основния й бизнес. Да посрещнем Лея Франк.